всичките части. Най-голямата, 50%, всъщност половин Македония, Беломорска Македония е поробена от Гърция. Там българите са подложени на изключително брутален асимилационен тормоз. Гръцкото робство е толкова жестоко, че една голяма част от българите са принудени да емигрират в България, да избягат, за да си спасят живота. Въпреки това, огромната част от населението до ден днешен остава българска и говори на български. Καλησπέρα σας και χρόνια πολλά. Ζαλόγο Κούτιν. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε στο χορό μας τον Βλάτκο Μιλωτινόφσκι. Μας κάνει μεγάλη τιμή που ήρθε σήμερα στο χορό μας. Βλάτκο, dobro, το ήτευτε.